Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Проектът на спортното училище град Сандански, одобрен по програма Еразъм Плюс, участие ще вземат 8 учители, които ще почерпят и придобият опит от своите колеги от 4 европейски града. Това са Тенерифе, Барселона, Палермо и Валенсия. Началото на проекта реално ще стартира този месец юни и трябва да приключи следващата година на 31 май. Това уточни пред нас директорът на спортното училище Николай Марков. Изключително съм горд и радостен, че за поредна година спортно училище град Сандански печели проект по ключова дейност 1 образователна мобилност за гражданите. За поредна година така се опитваме да се нагласиме към възможностите, способностите и най-вече към иновациите, които ни предстоят в спортно училище град Сандански. Затова се надявам с този проект, който да се надяваме да реализираме след отпадане на мерките, да подобрим компетентностите на нашите преподаватели, съответно да подобрят своята си работа, да се запознаят с други култури, да се сблъскат с други образователни така институции, в които да се умеем да извлечем най-доброто и да го приложим в нашето училище. Колко ученици и учители ще вземат участие и къде всъщност ще бъде осъществен този проект? Значи, в проекта сме заложили 4 дестинации, които мислиме да реализираме с участието на 8 преподавател от спортно училище град Сандански. Надявам се, след като направим подбора, в който сме заложили критерии и комисия, която да подбере участниците, тези участници да бъдат така най-вече доволни от това, че ще подобрят своите умения, знания и след това да ги приложим в нашето училище. Дестинациите, на които ще участваме, са в Тенерифе, където самия проект сме заложили управление на проекти, темата, която ще се обучават в Тенерифе, управление на проекти. В Барселона сме заложили Европейско училище за всички, за всички деца, което ще участва също двама преподаватели. Лидерство, което сме заложили в Валенсия и емоционална интелигентност, което сме заложили в Палермо. От учениците имате ли брой, в който могат да участват? Как ще ги направите този подбор? Да, по тази ключова дейност, за съжаление, участват само преподаватели за повишаване на техните компетенции. Кандидатстваме по ключова дейност 2, която е сътрудничество за иновации и обмен на добри практики. Надявам се август месец, когато ще излезат резултатите, да бъдем одобрени по този проект. Там вече сме заложили като бенефициент така да пътуват и учениците от 5 до 7 клас в 5 държави с по двама преподавателя. Това ще бъде пак едно така постижение за нас като училище и за децата и за учителите, пък и за гражданите, защото все пак отиваме в нещо, което се сблъскаме с нещо, което непознато, с което мога да извлечем най-доброто, за да го приложим и в нашата образователна система. През изминалата учебна година училището също е било с одобрен подобен проект по програма Еразъм Плюс. В него отново 8 учители са участвали, като те са обменили опит със свои колеги от Флоренция, Барселона, Хелзинки и Берлин. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.